И така, това ден продължава, уважаеми зрители. Отиваме към кулоарите на парламента. Коста Стоянов от Възраждане е там. Здравейте, господин Стоянов. Здравейте. Каква е прогнозата ви за вота на недоверие, който внесохте вчера с БСП Има такъв народ? Предишния път, първия ви опит всъщност по тема енергетика се увенча с провал. Прогнозата ни е този път вота на недоверие да бъде успешен, тъй като лично лидера на една от водещи политически формации заяви, че има претенции към управлението на част от сглобката. И ето ние в този момент му даваме шанс той да подкрепи вота на недоверие. Да видим дали ще се възползват или ще има поредната договорка вътре в формацията на сглобката между ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Наистина ли всъщност смятате, че господин Борисов, понеже не го визирате от това, което и вчера отразявахме ние като медии, като изявления, че господин Борисов ще натисне копчето в подкрепа на вота на недоверие? Всичко е възможно, защото ние много добре го познаваме. Той днес казва едно, вечерта друго, а на следващия ден коренно различно, така че зависи от политиката и какво мислят групата на ГЕРБ в момента и какво ще им бъде по-изгодно за бъдеще. Може би те също очакват да има предсрочни парламентарни избори. И ето това е възможността да ни подкрепят. Виждате ли възможност за коалиране между вас, Възраждане, БСП и Има такъв народ? След като специално за вота на недоверие, със сигурност, защото ние сме вносителите на този вот. Така че нашите гласове са ясни, те ще подкрепят самия вот на недоверие. Може ли да се каже, че сте партньори в парламента тези формации и така съобразно образувате една маса от хора, които имат единомислие и са готови да управляват дори заедно? Ние от Възраждане си имаме собствена политика. Що се отнася до това дали сме партньори или не, там където имаме сближаване на позициите, е нормално да гласуваме заедно с тях или съответно те заедно с нас. Господин Стоянов, продължавам темите, свързани вече с изборите. Направихте своя анализ за изборите. Имаше и брифинг на партия Възраждане с вашия лидер Костадин Костадинов. Много сериозно обаче се повдига темата за промени поредни такива в изборното законодателство, включително и смяна на членовете на ЦИК. Настоявате ли да има смяна на членовете на ЦИК? Подкрепяте ли една такава идея? За смяна на членовете на ЦИК подкрепяме идеята, но тук по-важно е да кажем, че на тези избори основният извод, който може да изведем, е ниската избирателна активност. Това до сега никога не се е случвало, особено на местни избори. Аз мога да дам пример с моя роден град, където също бях кандидат за кмет. Избирателната активност беше само 38% на първи тур, а на втори тур беше 30%. А в страната дори имаше места, на които избирателната активност беше значително по-ниска. Мога да дам за пример Добрич, където избирателната активност беше под 25%. Данните за избирателната активност са абсолютен факт. Ние сме коментирали също като журналисти, защото предоставяме на нашите зрители такава информация от социолози, експерти. Как обаче ми кажете, това може да се промени и да се върне доверието в изборния процес? Защото този въпрос е свързан и с предишния ми по отношение на промените в изборното законодателство. Ами, за съжаление, политиката, водена през последните 34 години на противопоставяне, на измисленето на всяка година на нови политически проекти, които се оказват неуспешни, води до това хората да стават апатични. И честите избори, особено през последните 2-3 години, доведаха до едно отвращение у хората. А всички много добре знаем, че когато отвратените не гласуват, управляват отвратителните. Как променяте това обаче? Не ми отговорихте на въпроса вече. Да влезем наистина в конкретиката на това, с което разполагаме. Гласуваме и с машина, гласуваме и с хартия. Имаше скандал преди първия тур, точно в навечерието на първия тур. А машините отстъпиха. ЦИК за решение, няма да се гласува на машина. В неделя
и в понеделник сутринта направихме равносметка на недействителния вот и на всички чудеса, които видяхме през видеонаблюдението в различни секционни избирателни комисии с писане по бюлетини и така нататък. Как се справяме с това? Как вие, законотворците, ще поправите това? Може би ще трябва да се помислят по някакви наказателни промени във връзка с членовете на секционните избирателни комисии и те да носят отговорност, защото това е недопустимо. Всички видяхме в кадри от записи на много комисии как се дописват или се пишат преференции за точно определени хора. И освен това трябва да се поставят в комисиите само хора, които са компетентни, преминали са обучението и всички останали трябва да съблюдават правилния изборен процес. Лошото обаче е, че много бизнес структури се намесиха в местните избори и то на много места, включително и във Варна. И имаше проби в цели комисии, където имаме информация за купени цели комисии и те всъщност си правят каквото си искат. Ето, в тази насока трябва да се помисля. Сега, вие говорите за това, че са пробити цели комисии, имате такава информация. Когато имате такава информация, не е ли редно не да я оповестявате пред камерите, а дори да я оповестите, преди това да подадете надлежния сигнал, за да могат правоохранителните органи да проверят, да разследват. Защото казвате, че санкции са необходими, то санкции има и в момента се водят разследвания по отношение на комисията в Малорад. Но ви връщам на това, което вие имате като информация за Варна. Ако имате такава информация за цели комисии, членове от които са представители на различни парламентарни групи. Сигнал подадохте ли? Да, разбира се, имаме няколко подадени сигнали. Имаме подадени сигнали още след първия тур, имаме подадени сигнали и след балотажа сигналите се разглеждат в момента. Каква е позицията на Възраждане? Машина или хартия? Всеки може да избира. Ако машините не се манипулират, както стана точно в деня преди изборите и ако не бъдат пробити съответните политически лица, които заемат важните постове и не се здобиват те с кодове, със сигурност може да се гласува и на машина, може да се гласува и на хартия. Това е нашата позиция. Всеки избирател има право на избор. Две неща. Откъде знаете, че са манипулирани машините преди деня на изборите? И второ, кодовете, за които говорите, това е хеш-кода, който се качва дори на сайта на Министерството на електронното управление публично. Откъде знаем? То е публично. Вие видяхте какво се случи в петъка. Дори заместник-министъра трябва да е подведен вече под отговорност. В доклада на ДАНС премиера Денков твърди, че има едни твърдения, които са непроверени. След това тези твърдения в конкретиката им редица журналисти, колеги, аз включително коментирахме с експерти, че дори да е снимано нещо с телефона, софтуера не може да бъде променен, защото просто не се случва по този начин. Освен това, машината е принтер и най-елементарното е, когато направиш своя вот, да погледнеш какво пише на разписката. А затова ви питам, откъде знаете, че машините са манипулирани, защото тази риторика внася допълнително недоверие. Точно така, но това недоверие се внесе от управляващите и е нормално. А пък, що се отнася до това, дали са манипулирани или не, нека изчакаме резултатите от проверката. Това е друго. Това вече е друго. Така. Защото вие казвате категорично, че са манипулирани, но може би е хубаво да изчакаме да видим да завърши точно цялата така, сага, а ние ще продължим да питаме какво ще постановят, разбира се, онези институции, които трябва да проверят. Господин Стоянов, по отношение на хеш-кода, пак ви казвам, този хеш-код се дава на всяка една парламентарно представена партия, доколкото знам аз. Освен това, се качва на сайта на Министерството на електронното управление. И понеже и това е част от риториката, която внася недоверие, какво ще отговорите? Защото вие говорите за кодове, които се разпространявали. Това е хеш-кода на машината, който показва, че няма друг софтуер. Нека да изчакаме все пак проверката и да видим какво точно е разпространено.
Добре, господин Стоянов, на финала сме на нашия разговор. Един политически въпрос в контекста на друга формация имам предвид, ще ви задам. И той е свързан с процесите в ДПС. Има ли знак за вас това, което се случи? Оставката на Мустафа Карадая, председател на парламентарната група е Делян Певски, а до избирането на лидер Ахмед Доган се завръща. Това има ли някакво символно, знаково така, значение за вас, което намирате или не? Това си е вътрешно-политически проблем само на ДПС. Само единствено. Точно така. По никакъв начин това не виждате да бъде някаква заявка към останалите политически формации, изобщо към политическата обстановка и динамика на събитията? Със сигурност ще има сътресение в сглобката и само близкото бъдеще ще покаже какво ще бъде то. Благодаря ви, господин Стоянов. Успешен работен